линията е свободна. Моля ви, трябват ни хора с идеи в момента, докато отключим играта. Знаете, че от седмица на седмица малко така избледнява памета. Аз между другото имам такъв проблем по време на стримовете, защото забравям някои от нещата, които са се случили преди 7 дни. Така че мис трябва да има всеки ден. Ами аз съм поддържана форма. Абсолютно и аз. Може лято да направим някакъв такъв едноседмичен маратон. Правим онлайн петиция Роро да стримва всеки ден. Роро, има вече и други, има и други освен Роро, които стримват, слава Богу. Но трябва да си помниш историйката. Да, здрасти! Здравей! Как сте? Много добре. Чудесно, много добре. Ти как си? И кой се обажда? Добре, Николай от Ямбол. Ники. Как си, Ники? Всичко наред ли е? При теб? Добре. Радваме се, че ни гледаш. От колко време си с нас тази вечер или сега се присъединяваш? От началото. Браво, супер! Стана си свидетел на всичко, което се случи днес. Много пълен ден. Коя част ти хареса най-много? Какво ти хареса днес в предаването до сега? На Дидо ревютата. На Дидо ревютата, разбира се, на Дидо ревютата. Какво друго? Хайде да видим сега играта. Успя ли да ни гледаш миналия път до края и какво помниш? Това реших загадката. Коя загадка? Коя загадка? С мозъците. А, супер. Аз вече съм я забравил. Загадка с мозъци. Виждаме играта, Ники. Последната. Виждаме играта. Пожелаваме ти успех. Окей? Аз тук съм се нафърлил някакви бележки. Много ми е интересно да видя какво пише на тях. Разчитаме на тези бележки много в момента, за да раздвижим играта. Доктора, като говори съвсем, каза, че трябва да разследваме двете момичета. Тук съм се записал кутията от 102-ра стая. Кои бяха момичетата? Хелена беше едното момиче, което трябва да разследваме по молба на доктора. И което сега видяхме с Мефистофел преди някаква причина. Така. И кое беше другото момиче? Какво си записал? Ти имаш ли записки там? Ами, да, за нея не съм такова, защото не гледах водо и... Добре. Важно е тук да малко напредък да направим, да видим. Нека да видим. Вече записал съм с кутията да отидем в Свети Едмунд. А може ли само една секундичка тук да се да, справим? Да, само една секунда, тъй като тук апгрейдваме нещо в студиото, за да виждаме по-добре играта. Искаш да отидем направо към колежа и стаята на... 102-ра стая. 102-ра стая. Добре. Сега колежът, къде се намираше в... Така, ето го, Свети Едмунд. Свети Едмунд. Свети Едмунд е на стая. Точно така, да. Да, о, да, вярно. Влизаме вътре. Тя Мария мисля, че като се обади, пробва кутията. Обаче, и какво? Тя спомена, че и трябва някакъв инструмент. Искам да проверим пред стаята. 102-ра стая, нали така? Да, дали кутията няма под леглото. Инструмент. Ще бъде много яко, ако успеем да я отворим. Разгледай кофата долу. Няма нищо долу, за жалост. Значи другия вариант е да отидем в имението. А в стаята няма да влезем, защото не можехме да вземем кутията, така ли беше? 102-ра. Не, аз ми трябва някакъв инструмент. Аха, трябваше ни инструмент, за да отворим кутията. Да. Да, окей. Мария, започнахме да възстановяваме спомени. Ще спомена, че и трябва. Да се върнем тогава към имението. Да, мисля, че в гаража има вариант да има нещо като чук, клещи. Добре, веднага тръгваме на там. Влизаме в гаража. Клещи в гаража. Хората там би трябвало да... Инструменти. Си държат нали има кола. Ние влизаме няколко пъти вече в гаража. Но къде пък да има? Аз чаках да забелязвам, че ние от миналия път си държим джобното ножче. Явно сме пробвали да отворим кутията, да, нали така? Ами... Инструменти в гаража. Някъде нещо да ти хваща окото, аз поне нищо не виждам. Там като кутия за инструменти ми изглежда. Прилича, да. Няма да разгледаме по-внимателно. Може би този път пък... Въпреки, че там сме гледали много пъти, много нямаше пъти активност до сега. Да.
Има тук шкафче, но той изобщо не е активно по никакъв начин. Значи това е вариант става. Друг съм се записал хартиената фигурка. Да пробваме да я сложим в фенера. В фенера? Подхожа ти между другото, защото супер. И фенера е хартия. Нали прави проекция на някакъв предмет? Да. А, да, какво беше сега? Тук пак имам някакъв... Помислих се го това миналия път. Ами някъде го видяхме това нещо, нали? Ами взели сме вече фигурката, да цъкнем на фенера. Фенера приличаше на ретро-прожекционен апарат. Феята си пасва с магическия фенер, но нямах причина да я слагам там в момента. Значи все пак можем да сложим фенерката там, но не точно сега. Феята е за фенера, но няма причина в момента да я слага. Явно трябва да отидем на някое конкретно място, приятелю. Разбираш ли? Друго съм се записал, че там не беше в лабораторията по време на експеримента. Така? О, с мозъците... Трябва да проверим в гимнастическия салон за някакви следи. Значи отиваме в Свети Едмунд в фитнес залата, за да видим какво там евентуално. Малко е разкарал на ляво надясно. А, нищо, имаме си карта с преки пътища. На къде се отиваме сега? Ето го, Свети Едмунд. Пак на там, добре. Mm-hmm. Качваме, влизаме в колежа и отиваме към гимнастическия салон. Той беше на сам, да. Сега тук търсим следи, нали така? Да. Или нещо поне. Вече имаме активност върху съблекалнията. Нещо, което ни липсваше преди няколко. А, да, верно, така. Да пробваме там. Норчето, нали знаеш, че време на време обича да подсказва? Не го правя нарочно. Знам. Просто мишката мина оттам и ти я задържа. Да пробваме съблекалния. Добре. Ако Мефистофел стои за това, значи е знал, че ще съм тук с нощи. И е знал за капаните с пръхта. Бил се е подготвил. Жалко, че не се усетих по-рано. Така, не можем да влезем вътре. Това беше нейн коментар по повод на случката тук. Ние бяхме заложили капани с идеята да заснемем кой е, кой е човека, който прави всичките тези номера и ни стресира. Други активности няма. Може би не. Там, какво, да, друго... Ръчичката... какво друго си записал? Може да говорим. Не. Не. Този път можем да натиснем. Този човек вече със сигурност не е човек. Прилича на студенти. Не мисля, че са участвали. Това е абсолютно нещо. Зомби. Той седи и прави лицеви опори по цял ден. Да. Ти ходиш и на лекции. Приятелю... Друго съм се записал. Да. Значи имам и загадката от кого една детал. Крайстчърч, може да отим. В Крайстчърч. Значи няма нищо общо с развитието на играта. Всичко има общо, защото всичките, да. Всичките сгради са в жълто, което означава, че имаме какво да правим там. Всъщност вече имаме две сиви места. Да, на които бяхме току-що. Да, okay. На едното вече бяхме. Сега тук, в Крайстчърч имаме две опции, знаеш. Едната е да влезем в църквата, а другата мисля, че беше в трапезар... Първата, трапезарията. Да. Добре. Това ми напомня за един скромен Хогвартс. Тук някаква колона съм записал. Трябва да намерим един лист от загадка. Точно така. Те не бяха ли още две парченца от тази загадка? За момента имаме само две. Две намерихме, още може би едно или две. По-скоро две парченца още. Помниш ли, това бяха нещо като анаграми ли се наричаха тези комбинации от символи и букви? Не помня. Не бяха анаграми. Анаграмите бяха само картинни, не помня. Мисля, да. Тук навътре можеш ли да ходим?
Можем да се разходим. Май. Трапезарията изглежда или верно не, като Хогвартс малко. С тези портрети особено да много. Та е статуя. Приятелю, за огромно съжаление времето изтече, но много добре, добре, че се обади сега. С тези записки успя да възстановиш... Много добре дойде. Да, краткосрочната ни памет, за което много ти благодарим. Пиши на winners@tv.bg, за да ти изпратим хубава награда. Желаем ти спокойна нощ и ще се радваме да останеш нас до сутринта. Или поне до където можеш. Страхотно, супер! Я да видим има ли... Чао! Има ли достатъчно готини хора, които... Нямат намерение да си лягат тази нощ и толкова бързо как потъцане. Как така да няма? Винаги има. Ами, всяка нощ се прибираш, нали? Прибираш се след работа, след училище и вечерта лягаш да спиш, потъваш в света на сънищата. Нека петък, тази нощ да е различна. Петък е специален ден. Нека тази нощ сънищата са мистични. В ранната утрин. Те са по-различни, между другото. Да, забелязвала съм. Някой път ще ти разкажа за алфа, бета, гама, делта състояние в сънуването. Ти знаеш ли, че обичам да си записвам сънищата? Верно ли? Да, като се събудя, най-често ставам и си записвам какво съм сънувала. Има една много яка книга, която се казва, мисля, че заглавието й беше Осъзнатото сънуване. Много интересна, пълна е с практики вътре. Знам за какво говориш. И всъщност ти можеш преди да изпаднеш в, нали, преди да отидеш в другите състояния, горе в другите измерения, ти можеш да правиш заявки и да решаваш каква точно работа искаш да свършиш по време на този сън. Да. Защото по време на сън душата се отделя, отива в по-висши измерения, пътува насам натам, върши някакви работи и се връща обратно с опитностите. Случва ли ти се по някой път да се събудиш рано сутрин и да знаеш, че си научила нещо ново? Понякога. Или да знаеш, че или да се чувствам много уморена. Да, пак. Нали? Еми, ето това. Странното е, че се чувствам по-наспана, ако си спомням съня си. Аха. Ако не си го спомням, сякаш не съм спала и искам да се върна пак да опитам поне нещо да създам. Добре. Много интересна тема отворихме, но и дълбоко пускаме ни реклами и продължаваме нататък с играта. Очакваме следващия зрител през това време.